Здравейте, хора! За тези, които искат, продавам не много счупена, но горе-долу изглежда счупена. 50 кубика АТВ, 7 коня. Трябва му просто да се купат гуми, заедно с джантите, за да ги завиете. Имаме си гайките. Ако искате, предлагам го за 180 лева. Взето е за 600, но както виждате, вече е в откарано състояние и не струва нищо, казвам честно. Кормилото е леко криво, трябват му заварки, но иначе двигател е в перфектно състояние. Кара подходящо за деца до 12 години, но това, което може да издържа като тегло, не е много. Задната спирачка не работи много добре, седалката е счупена, но по последни преглеждания, ако искате да го върнете в нормален вид, ще ви трябват още 100 лева към цената, която ще го купите, ако искате.